Moi, je te dis une choc, la manque. Bomba. Rien de good, c'est là. Tant que ça m'est assez loin, on va comme dans le spec, il mangeait, il a mangé. То, что у него на место или под заменой есть. И Малилонга. Лоуры ему, не один либо. Аре, на една граната са. Няма. Коби. Че не мога да го довърши. Я стойте на мида, купайте 7 человека на бутылку. Скажите, дали влияет черт. Топ мид. Стань лонга, стань лонга. Би-би-би-би-би. И са флязи. Как влизат бото? Как влизат бото? Нещо влизат бото? Тунел, тунел, минус 50. Браво. Дети ги пуска бъто, е. Пускам хака. Няма, той се активира сам човек, аз като ме убият, ей къде. Три рунда. Аз ще фанам мида. Браво, момчета. За бъв. Оу! Няма, те са влязли много.
поискали. Drop AVP, thank you, thank you. Как достали? Один арун тим кадва дал пазат мида, да дал тим фул, никой не дал. Другия каунт са мида и те още два нас наяра мида. Бъто, бъто пак, Убили го е. Още един врати. Аре бе, маняк. Още един шорда. Не е ли? Ето го е, малеко. Не го чув. Аз го видях и чак ти като не се обръщаш такъв, си мислех, че на мен ми се е привидял. Защото може да е умрял някакъв такъв клепнал. Бани, че ме кикна от компетката. Аз не искам да правих една компетка, не бях играл от месец и половина. Нито, какво викаш, Уортус? Другия, вдигна ми кръвното за пореден път и... Вдигна ми кръвното и... Ох... Яс... Бомба, бързо, моля! Я съм в тунел, идвам. Дай, ръшните го, аз съм с пистолет. А, тук трябва да пазим сега, а давай. Оръжие. Тук съм, аз имам, аз ще фащам мида. Тук фърлих един кавашник някакво. Как взелшнах до него, ужас. Още един край има топник. Имам бан за половин час, бат. Пълни радар. Или 15, дай не знам. Ай, мама. Значи, Worthless, просто имахме гева и то трябва да подбори за това. Ако видях, ще е двамата. Стига сте търсили проблемите от другите. Кой бе? Кой е на последния? Играхме с тях, просто трагедия. Нам стрета, втори мост. И пак загуби. Има вътре въртилонг. Трябва съм от 30. Мид 1. Защо стоя тук, идват и двамата, нямаме шорт, нямаме ми две хора. Е, викаш лонг, идвам да помагам, после идвам лонг, Аз казвам, че имам, а не съм умрял. Сега зад тебе, врати. Ай, флашвам го, влизай. Зад колата. Шорт е двама, вече са на сайда. Не. Ама не може така да пада на две кръфе. На две кръфе с пистолет. Този с пистолет. Давай още един път. А така, дефюз. Може един. Каре, кликни по нея. Уби го. Направо не знам какво става. Нищо бе, сега ще ги бием спокойно. То не виж ми. Аз съм спокоен, бе, мое. Нямам пари да скупа и емка, ужас. Аз съм спокоен, ама...
Ей, здрав. Хиляда хитей не мре. Точно клапак. Та, налога ще убим ли? Ами, нашите като ми карат по 5 флаша. Да говорите си. Говорите си. Тугурки има микрофон, ама има си в устата, който не е, че мята флаш. Пак съм сам шорто, добре, гледай се. Лонга съм. Каква глава през молка. Извин, тази глава, най-плена. Е как? А, е стига 5 хита 91, ви нормални, майко. Бомбата ти една. Да, ама бе, какво ще става долу в тунела. Това е да просто. Ти си заратени копалят. Трябваше го чакам в сезата, но аз съм тук окопеле, го набих. Айде да тролним този рунт. Не мога, не мога да ги тролваме. Що ги набият и шорта сега да го отбият от тяхната? Моля, а какво става с тази игра, човек? Това мина през него, бе. Са пак 30 човека на лонга, аз тръгвам отдет, вземам оръжието. Не знам дай какво оръжие има към. Ай, 15, изи. Няма човек. Бой да ги извлачиш, разбираш. Те нямат една граната, една граната нямат за шорта. Ако ги чуят, поне да ги пърлят. Бой да умреш, но поне на трима ще вземеш по 30 кръв. Никой лонга ли е? А, и шорта няма, и мит няма. А, че хора сте. Кевин Коста!
преди играеш повече. Джиджи. Ето е GMT-то мой да играе. Ботев е пълен бот. Ботката горе да остава. Кевина е той. И в някакви ситуации ги гледаш. Не могат да реагират в някакви ситуации. Какъвто и да плееш, все тая.